И благодаря да кажа на нашите зрители, че вие сте инициаторка на създаването на нов тип, как да го нарека, организации с цел участието на гражданите в управлението на страната. Правилно ли се изразих? Точно така, господин Колев. Аз започнах една инициатива с подкрепата, естествено, на екип, който стои зад мен, и благодаря и на Сдружение Справедлива България, които подкрепиха моята идея. Позволиха ми да я лансирам и чрез предаването, което водя, Бунтът на будните, по ТВ канала на Справедлива България. Инициативата се изразява в следното. Моето желание чрез гражданска платформа Единение за справедливост да обединя всички граждани и граждански организации за създаването на тъй наречените граждански инициативни комитети, каквито ни позволява закона за пряко участие на граждани. Ще бъде интересно в самото начало да обясните какво всъщност означава пряко гражданско участие в управлението, да го кажем, на страната. Ако започнем от член 1 на Конституцията на Република България, да, където е казано, че властта проистича от народа и следва да се упражнява от народа чрез всички държавни институции. То много такива неща да, са казани. Да. За сега единствената възможност е този закон за участие на гражданите. Чрез тези граждански инициативни комитети на централно и на местно ниво, те могат да излъчват свои инициативи чрез подписки, с които да изявяват желанието си пред местната и централна власт, какво да изпълни тя. Да. Ето ние, например, започваме работа по законопроект за изменение и допълнение на Конституцията. Но преди това, какво според вас, кои са формите на пряко участие на гражданите в управлението на държавно и на местно ниво? Естествено референдума, както и гражданската инициатива, за която ви говоря. Това са единствените две форми на този етап по нашето законодателство. Не е направен закона така, че действително гражданите да имат пряко участие. Тук спор няма. Знаете, напоследък все повече колеги юристи и политически партии повдигат въпроса за това, че границата от 400 000 подписа е прекалено голяма и прекалено трудно може да се извърши организация. Когато този закон е приет, България беше 8 милиона някъде. Точно, да, и повече. Сега сме някъде към 6 милиона и половина. Някои от аргументите, които вие така използвате за прякото участие на гражданите. Следният аргумент. Политиците все още се страхуват от това действително пряко участие на гражданите в управлението. Гражданската инициатива може да инициира законопроекти, които да внесе за разглеждане в Народното събрание. Това е един от видовете пряко участие. Освен законопроекти по отношение на съдебната система. Само извинете, ще ви прекъсвам, като си има предвид, че ние изпращаме тези хора в парламента, ние сме им работодателите, значи те трябва наистина да се съобразяват с това. Да, значи въведена е една такава практика, още по времето, когато Цецка Цачева беше председател на парламента, с която практика действително те спряха гражданските инициативи, като приеха в правилника на Народното събрание следното, че единствено председателя по свое усмотрение внася гражданските инициативи за разглеждане, което противоречи както на закона, ще го кажа кратко, за да не обременявам гражданите за референдума, така и на член 1 от Конституцията. С това е първата пречка, с която трябва да се пребориме ние чрез гражданските инициативни комитети, а именно всеки наш законопроект или предложение, независимо в коя област на обществения живот, да може да влезе за разглеждане в парламента и в съответните комисии към парламента, както и в общинските съвети на местно ниво. Не ви ли се струва, че може би за това няма такова доверие от страна на гражданите към обществото, към хората, които вземат важните решения? Естествено, няма допир до това. Естествено, те са лишени от право на глас по отношение на независимо било на вътрешна, външна политика, законодателство, което е в абсолютно противоречие с Конституцията. Именно това
е пречката, която отдръпна толкова голяма част от народа, дори да се явява на избори, да упражни и това си право, правото на избор. Да не говорим, че непрекъснато говорят за съдебна реформа. Извинете, господин Колев, но каква съдебна реформа може да се прави с едно предложение, което от 25 членове на Висшия съдебен съвет да бъдат намалени? Главният прокурор да продължава да се избира по предложение на прокурорската комисия, чрез Народното събрание. Ние не говорим за независима съдебна власт. Така написана Конституцията и Закона за съдебната власт, след като Народното събрание избира 11 от членовете, забележете, на Висшия съдебен съвет, за каква независима съдебна власт говорим? Съществената реформа е, ако има предложение главният прокурор да се избира пряко от народа на парламентален или на президентски. Имаше такова предложение, мисля, в един от референдумите, инициирано от Слави Трифонов. Да. Да, но не успя референдума и никой от тези, които говори за реформа, не го прави сега. Ние нямаме съществена предложена реформа. Това е заблуждение на гражданите. Не може съдии, които не си пишат решенията с години, аз имам хиляди такива случаи, при положение, че едномесечен им е срока, да бъдат несменяеми. Това също е проблем. Тяхната несменяемост... Добре, те нарушават закона. Какви са санкциите? Няма санкции. Няма санкции. Ако поискате справка от Висшия съдебен съвет за 10 години период, да кажем назад, колко съдии са наказани, колко съдии вече са извън системата заради нарушения служебни на изпълнение, няма да ви получите съществен брой. А знаете какво е общественото недоволство и нагласата за несправедливи решения, за неравенство на гражданите пред закона? Добре, тази ваша инициатива е така доста актуална, особено сега в навечерието на изборите. Може би няма и да са последни, освен това ни предстоят и редовни избори за местните органи на властта. Смятате ли, че ще можете да активирате вниманието на обществото да помисли върху този проблем? Аз силно се надявам да успеем. Ние сме си поставили няколко цели. От другата седмица започват работни групи към нашата инициатива, които да започнат изготвянето на законопроекти, предложение на местно ниво, какво следва да се развива в съответните области. Имаме група, която ще даде и икономически предложения за развитие на България, защото моя болна тема е, например, аграрната реформа, която така и не се състоя. Така и България от една аграрна република колко вече я се изхранва това, от чужди държави. И нашите села загиват. Това не може да бъде политика, която да е в полза на народа. Се, защото по този начин ние създаваме едно общество, как да се изразя, от ангажирани граждани към проблемите. Точно това се опитваме да създадем и да обясним на гражданите, да им дадем надеждата, че зависи от тях, защото непрекъснато на тях им се говори, че нищо не зависи от тях. С хора, които се срещам, интелигентни, образовани, всички казват, нищо не зависи от нас. Напротив, народът трябва да разбере следното. Всичко зависи от него. Властта проистича от него. Време е просто да обединим тази гражданска енергия, а не в групи да си говорим, в социалните мрежи да споделяме. До сега не е правено такова обединение на гражданските сдружения. Не е имало инициатива за изграждане на тези граждански инициативни комитети. Целта тук е да синхронизираме цялата енергия за взаимопомощ, за полезни, в полза на обществото дейности. Това ми се струва, че ще дисциплинира съответните органи при вземане на решения, защото знае, че тези решения винаги могат да бъдат атакувани. Това е единственият начин за дисциплиниране, защото никой до сега чрез избори не понесе политическа отговорност. Защо не я понесе? Защото вота 20% е купен, 20% е административен, корпоративен, а сега 60% почти от гражданите не гласуват. Как ще понесат тези политици политическата си отговорност? Няма как. Единственият шанс... Те са представители на една много малка част от българското общество. Точно така. Това е прекалено. 38-9% от хората, които живеят в България. Точно така. Във всички европейски държави
политици, които не изпълняват, не работят в полза на обществото, те понасят политическа отговорност и повече не са на власт. Единствено в България се случва това. И аз считам, че гражданската инициатива, която сме подели, е единствения шанс на българския народ да се обедини, за да работи в собствена полза за себе си, за своите деца и за своето бъдеще. Вие знаете, да не повтарям и да не цитираме, каква е клетвата, когато встъпват в Народното събрание. Представителите. Да, действително обаче какво, какво става от нея след примерно една година или две? Аз тук искам да обърна и следния проблем. Народните представители по Конституция не носят отговорност за това, което гласуват като народни представители. А не би ли трябвало? Би трябвало. Както всеки съдия, прокурор и следовател следва да носи отговорност за своите действия, така би трябвало и народните представители да носят отговорност за това, което гласуват, когато е засегнат в голяма степен обществени интереси. Защото това се превръща в колективна безотговорност. Точно така. В момента нямат отговорност. В момента нямат политическа отговорност чрез избори, защото първото нещо, което направиха, да си нагласят закона както им удобно, за да могат отново да използват корпоративния и купения вот. А именно, много бързо се обединиха за хартиената бюлетина. Защо не се обединят за една съществена конституционна реформа? Защо не се обединят за една съществена промяна в законите? Защо оставят майките, чието деца загинаха от ПТП-та, извършени от хора, употребили алкохол и наркотици, съдът да разсъждава? Е ли извършено умишлено престъпление или не? Това говориме от години наред. Да, а защо го говориме? Ние дори не следва да го говориме, ако магистратите прилагаха правилно закона. Мога ли само едно адвокатско мнение да изкажа? След като закона за движение по пътищата е предвидено, че след употреба на алкохол и наркотици вие нямате право да управлявате МПС, да. След като, когато сте си взели шофьорския курс, сте държали изпит по този закон, откъде на къде един магистрат, следовател или прокурор или съдия ще разсъждава дали сте извършили умишлено престъпление? Самият факт, че вие съзнателно сте се качили в колата, знаеки тези правила, е умишлено престъпление. Защо остават по-чернените майки да не могат да получат поне справедливост? Да, така е, но ето тази инициатива може наистина да подпомогне, това да го кажем е в най-общи линии, властта. Точно това е, което целим с тази гражданска инициатива, да им покажем, че ние не сме прост народ, както ни наричат. И още нещо. Тази гражданска инициатива, връщам се към парламента, не трябва ли да направи така, че народните представители, даже ако се наложи да бъдат отзовавани, когато не изпълняват това, което са поели като ангажимент разбира пред гражданите? Разбира се, ние имаме проект за изменение на закона за участие на гражданите в държавната и местна власт. Това е в този проект. Сме предвидили и точки, кога гражданите могат да отзовават народните представители, защото такъв текст към настоящия момент няма в закона. Да, и тези колективни решения, които се вземат... Значи в България всички си измиваме ръцете, така казано, с колективните решения. Да. Време е да има конкретни отговорности, и то разписани в закон, изрично. И знаете ли защо? За да нямаме повече съмнение, че някой ще тълкува различно от това, което е предвидил законодателя, различно от това, което желая обществото, за да живее справедливо. Вие виждате какво става напоследък. Колко време отнема да се приеме един закон, нещо, което хората очакват с години. Видяхте, приехме закон за машинно гласуване. Изведнъж се оказа, че това не е удобно за някой. Върнахме хартиената бюлетина. Сега пък се оказва, че няма да се отчитат отделно. Вие знаете, нали? Отделно данните, протокол от машината. Да, всичко ще бъде събрано. ГЕРБ, Демократична България, Продължаваме промяната. Сега пък недоволни от това решение на парламент, на Централната избирателна комисия. До кога ще я караме така? Докато народа не се изправи, не каже, ние искаме определен изборен кодекс, а той не е да гласуваме с хартиена бюлетина. Някои съобразили се, направили проучване? Не. Какво желаят хората? Освен това, кога ние сега имаме едно интересно предложение от една гражданска инициатива за нова избирателна система, която не е мажоритарна, но с приемите на пропорционалната избирателна система ще се избират личности.
Това ще го предложа в следващото предаване, ще имаме което водя аз, ще имаме разискване по този въпрос. Остава така, защото партиите определят кой да влезе в листите. Хората не познават, те ги, разбирате да, ли, в район, което е, този деда... Да, преференциални моменти, там вече може да решите, но това е да. Оправданието. Но има и още нещо друго. При съмнение, че вота няма да бъде честен, как можем да приемем резултатите от тези избори? Няма как да кажем, че вота е честен и няма как да ги приемем. То е абсурдно. Особено след това решение на ЦИК. Аз ще ви дам един пример. Аз, понеже съм участвала и в районна избирателна комисия, била съм председател на общинска в Сикове, аз съм от Видинския край, ще ви дам един пример. В районната избирателна комисия на един от изборите, след 5 часа дойде да гласува цялата ромска махала. Не можем да затворим изборната комисия. Питаме една жена, защо чакахте до сега? Не, парите. Кой ще ни даде повече? Да. Няма да има честен вот. Моето предложение и моето мнение винаги е било, че хора, които нямат основно образование, не могат да гласуват и ще се аргументирам последния начин. След като държавата ви дава право безплатно да се обучавате и основното образование е задължително, а вие не се възползвате от това, защо да не ви се ограничи следващо право, дали е противозаконно? Как мислите и вие? Аз смятам, че когато ти не си упражнил едно свое право, може да ти се ограничи всяко друго. Ами така е, аз ще ви поканя да продължим този разговор. Много ви благодаря, че в общи линии очертахме какво цели вашето движение. Да се надяваме, че ще има успех. Но сега се връщаме към темата за цените. И ден след като изпълнителният директор, вие знаете, на държавното предприятие ЕОБИ Булгарикум, обяви, че сваля цените на млечните продукти във фирмените магазини. Той бе освободен от работа. Нашата колежка Златина Петкова се срещна с него. И сега ще го чуем, но сега преди това да ви благодаря, да ви поканя да ни гостувате отново. С най-голямо удоволствие. Тъй като темата е доста приятна и очакваме да я продължим. Благодаря, благодаря ви и аз. Кога разбрахте вие, че са ви уволнили? Аз разбрах в понеделник, вчера, на 20... Тоест, онзи ден, в понеделник, късно вечерта. Но във вторник сутринта господин Венцислав Димитров дойде в моя кабинет и ми каза, ти си освободен, незабавно напуска и нямаш работа тук. Добре, а защо свалянето на цените с тези въпросни проценти, то също беше в понеделник вечерта, ако не бъркам, или поне аз тогава разбрах за него от медиите, защо то съвпада с момента, в който вие сте разбрали, и това не е ли странно, че сте уволнен? Заповедта за намаление цена на цените в нашите фирмени магазини е разписана на 17 февруари от мен. Цените са намалени считано от 20, т.е. в неделя магазините смениха своите ценови листи и от понеделник продават на новите по-ниски цени. И освобождаването в същия ден за мен също е необяснимо. Трябва да попитате господин Димитров. Добре, а защо решихте чак сега да свалите цените всъщност на стоките, а не още да кажем декември, когато ви назначиха? Защото това е процес, който не става току-така. Това трябва да се направи добър финансов анализ, трябва да се намалят разходите, това, което ние направихме, трябваше да разширим пазара и най-вече трябва да се договорим с търговските вериги. Натиска, който започна от страна на господин Димитров, започна от средата към края на януари месец. Започнаха да се искат назначения, хора, които са пенсионери, да бъдат назначавани на ключови ръководни позиции с заплати от 5000 лева минимум. А в началото, когато заехте поста, нямаше такъв тип неща, така ли? В смисъл натиск? Не, нямаше. Спечелих конкурс, бях назначен, започнаха работа и постепенно започна натиск. Започнаха обаждания от министър Стоянов, започнаха ежедневни комуникации, чатове и обаждания от Венцислав Димитров. Имаше една фирма, която получих оферта
адресата на мейла, след като ми беше съобщено от господин Димитров и неговите представители в дружеството, че ще получа оферта. Тази оферта не отговаряше на показателите, на качествените показатели. Млякото беше под нормите, цената беше завишена, аз съответно отказах и може би оттам са тръгнали проблемите. Защо след като още през януари месец сте разбрали за този натиск, който се упражнява над вас, защо веднага не излязохте и не говорихте пред медиите? Напротив, аз веднага съм свършил това, което ми е задължението по закон. Информирал съм министър Никола Стоянов с писмени доклади, с входящ номер до него. Информирал съм го за всичко това, което се случва и никакъв отговор от него няма. След това, което чух тази сутрин от изпълнителния директор на ДКК, в мен възникват много въпроси. Явно сме засегнали доста интересни икономически интереси, явно сме засегнали други цели, които това ръководство на ДКК в лицето на изпълнителния директор Венцислав Димитров и в лицето на принципала министъра на икономиката и индустрията са имали някакви планове, за които ние не знаеме, но господин Димитров си позволи сутринта да изрече куп лъжи, от които твърди, че продукцията на ЕОБ е некачествена и че продаваме некачествени стоки. Поред мен това са престъпни изказвания. Това води до разклащане стабилността на дружеството и тук почват да възникват въпросите. Цели ли господин Димитров да дестабилизира дружеството, да го фалира, да го приватизира? Какво цели? Няма никакви некачествени продукти. Продуктите се изследват регулярно. Последно с моя заповед всичките продукти са изследвани в края на месец януари и няма никакви отклонения от качеството. Господин Димитров е одобрил инвестиционна програма на ЕЛБ Булгарикум, която е предложена от предходното ръководство за въпросните автомобили. Да уточня, тези автомобили са една цистерна, млековоз 14 тонна и два хладилни камиона. Бюджета, който господин Димитров е одобрил за тези три автомобила е 850 000 лева без ДДС. Ние реализирахме икономията от тези 150 000 лева, като купихме още два автомобила. Търговските вериги, големите, постоянно ни натискат да намаляваме цените и съответно да могат те да си слагат по-големи наценки и проценти. Това, което ние направихме и предприехме е да разшириме нашите пазари в разносната търговия, намерихме нови клиенти. Ние седмици наред алармираме, че големите търговски вериги изнудват производителите и им поставят непосилни условия. От кога се случва това и как ги изнудват? Това се случва години наред. Отиваме, ние предлагаме нашия продукт, примерно кофичка кисело мляко и те казват, ние тази кофичка кисело мляко ще я купуваме на цена хикс. Това е нашата цена или другия метод, казват какви са им таксите. Тоест от цената, която ние им фактурираме, те почват да си слагат такса отстъпка за самата търговска верига. Купувате от вас ефтино и я продават твърде скъпо. Точно така. Моя наследник, това, което в момента знам, че организира вътрешен преврат, обикаля по производствените цехове, настройва служителите, заплашва ги, че ще бъдат уволнени, ако излязат и говорят нещо в моя подкрепа и точно обратното прави, кара ги да говорят срещу мен. От тук нататък ще си търся правата по съдебен ред.